Аз съм за геймер, донечета GS Gamer и днес ще играем Color Switch Bones Part 2 или 1, не знам. Bones Part 1 ще играем. Да, Bones, на Bones съм до 7 метър много мина. Ето вижте кое е 7. Ето това е 7. Не мога да го мина. Това е проблема. Или мога? Мога! Мина го. Като си някакъв винаги минавам нивата. Не знам, защото се старая сигурно. Майко, за какво съм беше. И умре. Да. Вече знам какви са териториите. Пак умрях. И пак умрях. О, не, няма да играм Bones. Ще играм Jump. Jump е най-лесното, да знаете. Ето вижте. Ама видите и Jump. И Pro. Ако чуете мило, това е... Ако чуете странно, не обръщайте внимание. И Pro! Тук е доста лесничко, да знаете. Му е малко и трудничко. И да, много. Да, разпочваме пак проблемите. И не го минах. Но първи път го минах. Аз не знаех какво е. Дъга! Как умрях? Мазно умрях. Ако не знаете програмата, с която снимам, тя е Mobizen, би трябвало да знаете. Тая програма е най-добрата. Да знаете. Просто да знаете, че тая програма е супер. Може да снимате видеоклипове и да ги качвате в YouTube. Това е от Mobizen. Мене. Това е за Mobizen. Вече ме се игра на Color Switch. Какво да играя? И да не ще играем също и MLG Montage. Not now. Това е готино. Галерия. Първата ще ме видите 100%. Не ви пука, че ме виждате. Какво? С нова галерия, не знам как да го снимам. Ето ще снимам. Сега, вижте какво ще добавя. Джит. Лопа гъмна става. Очилата. Snow Patrol down. Готово. И лата. Послагаме и синджира. Малко само да го понамалим. Толкова стига. Не, искаме така И чипс в устата ми ще сложим. Не тъпото нещо. Ама тук са такова. Искам да е най-малкия размер. Така най-хубаво. Не илюминатите, не искам илюминатите да са най-малкия размер. Искам чипса да е на малкия размер. Поне толкова да е чипса. Аз го мириша. И тромпа ще сложа. Тя ще сложа горе. Това е тролче. Тролчето. Тук стана бахтилно, като вижте. Пчеличката му е тролче.
АК-7. АК. Сериозно? И да, това е много смешно. Ще гледаме срещу Сетарио, което не знам дали ще ви скефи. И абонирайте за мен. Аз съм готин човек, който ще сняга влогове, постоянно ще прави фейлове. Не се натиквайте на фейлове, аз може в петък, събота, другата събота или петък да снимам фейлс на стадиона. Kill prank! Kill you! I kill you! Казах ви, про! I kill you! I kill you! И го направих. I kill you и го направих. Про. Видяхте ли? Видяхте ли само какво правя? Прецаквам ги като... Те са келиш. Снопетор down. Те са келиш. Пока съм про. Път ви казвам Мобизен е програмата. Но обичам да казвам Мобизен. Защото това е най-тъпото име на света. Про! Майко. И това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал и чао.